Здравейте отново, любители на кухнята на Ями Ями. Днес ще правим месце. Ще правим буркан кебаб. Кебаб има най-различни, но просто реших да направя някакъв кебаб буркан и да го кръстя буркан кебаб. Думата кебаб има арабски корени и означава парченца месо. Какви ли не кебаби може да срещнем, особено в Ориента. Шиш кебаб, дюнер кебаб, таз кебаб, брусан кебаб, книжен кебаб, винен кебаб, искандер кебаб, люгна кебаб и какви ли още не кебаб. Да може някъде да има и буркан кебаб. Ако пък няма, вече може да си пишем червена точка, че ние сме го измислили. Какво ще ни трябва в случая? Около 3 кг и половина свинска безкостена плешка или свински бут. Един морков, една неголяма глава червено цвекло, чаша вино, черен пипер. Тук имаме смес от 7-8 вида подправки, които ще бъдат вписани под видеото. След това за поръсване индийско орехче, кардамон и куркума. Самото заглавие подсказва, че ще пълним някакви парчета месо, буркани. И нека кажем за бурканите. Те ще бъдат ориентир и мярка. Тенджерата, в която ще варим бурканите, има 26 см в диаметър. Събира по 7 буркана от 350-400 грама наред. Хубаво е бурканите да бъдат без вътрешен прак или борд, за да може по-лесно да извадим оттам съдържанието, когато ще го консумираме. За един ред 7 буркана са продуктите, които са написани под видеото. Изчистваме месото от жилите, ципите и тлъстините и го нарязваме на парчета със страна 2 до 3 см. Стараем се парчета да са плоски и дебели около 1-1,5 см. Изпържваме месото в тиган с малко мазнина и го изваждаме в купа на страни. В тигана слагаме отстранените жили, ципи и тлъстини. Запържваме добре с мазнина, след което наливаме виното, деглазираме, добавяме 150-200 мл вода и оставяме да поври под капак, докато помекне и се отдели желатина. Накрая прибавяме сока от червеното цвекло, сока от моркова и куркумата. Разбъркваме добре и оставяме да поври още 10-15 минути под капак, след което изваждаме ципите и жилите. По желание тях също може да затворим в буркан и да сварим. Те са не по-лоши на вкус, препоръчвам го. На дъното на всеки буркан пускаме 3-4 зранца черен пипер. Пълним плътно с парченца месо до около 2 см преди горния ръб на буркана. Върху месото изсипваме по 5 грама сол за буркан от 350-400 грама, което прави около 15 грама сол на килограм месо, заедно с течността, което е достатъчно. Ако някой обича по-солено, да сложи повече. Сипваме по половин лъжичка желатин на прах във всеки буркан. В голяма купа предварително сме смесили на сухо 7 пълни чайни лъжички с подправките и сипваме по една чайна лъжичка във всеки буркан. После добавяме по една щипка от индийското орехче и кардамома, за да подчертаем ориенталската същност на ястието. Доливаме бавно с соса, като внимаваме течността да запълни всички празни пространства. В крайна сметка месото в бурканите трябва да бъде залято с соса и да остане 1 см свободно пространство под капачката. Избърсваме старателно с кухненска хартия гърловината на буркана и завиваме капачките. Много хора завиват капачките на бурканите силно. Това е безмислено, защото винтовете на капачките служат да прикрепят капачката отстрани, а самия процес на вакуумиране се извършва по горния край на буркана с схлътване в центъра на капачката. Постиламе дъното на тенджерата с тънко парче плат или домакинска кърпа. Нареждаме бурканите, заливаме с топла вода, не гореща, за да не се спука някой буркан. Монтираме термометър, с който да следим температурата на водата и пускаме котлона. Засичаме време, от когато водата достигне 75 градуса Целзий. Парим бурканите между 85 и 90 градуса Целзий в продължение на 60 минути. След което изключваме огъня и оставяме бурканите да изстинат напълно.
крайна сметка по този начин сме осигурили над 120 минути време, в което температурата на водата е била над 75 градуса Целзий и нашите буркани са добре пастеризирани и могат да издържат няколко седмици извън хладилника преди да бъдат отворени. Ако искаме обаче да съхраним буркан кебапа за по-дълго време, трябва на следващия ден по същото време да повторим процедурата с пането на бурканите. Предния ден по време на пастеризацията сме унищожили вредните микроорганизми, но не и тяхните спори, поне на някои от тях. Така с повторението на високотемпературната пастеризация ликвидираме останалата налична вражеска микрофлора и ще съхраним успешно нашия буркан кебаб много месеци наред. Приятна работа и добър апетит! И така, драги зрители, дойде часът на истината в Ями Ями, или по-точно случая с нашия буркан кебаб. Сварихме бурканите 2 пъти за по-дълго време и сега трябва да видим как са на вкус и как изглеждат. Ето, скъпи приятели, как изглеждат. Вижте какъв цвят има месото, вижте цвета на соса. Точно за това използвахме куркума и червено цвекло. Соко червено, за да получим този цвят. Без никаква химия, без никакви ета, без нитритна сол. Всичко е абсолютно натурално. Така, да отворим буркана и да извадим от него в чинията. Забележете, драги приятели, че няма никакви мазнини излишни, има само месо и желатин. Желатина, който е полезен и който ние искахме да имаме. Така, моля, погледнете отблизо как добре изглежда, какъв цвят. Така. Сега да го подправим. Първо ще сложим лимон. Защото присъствието на соко червено цвекло и дава доста сладост и поради тази причина е хубаво да сложим нещо кисело, в случая лимон. Така. Това е лимонова кора, разбира се. Лимон ще сложим след малко. Така, следващото нещо, което е да сложим малко див лук за красота и вкус. Има нещо така зеленичко. След това, това е домашна ала салца, нещо лютичко. Сложим тук на края на чинийката и да изтискаме отгоре лимон. Така, тази семчица. И сега наистина стана време да опитаме. Така, да видим отвътре как изглежда месото. То дори няма нужда да се реже с нож. Погледнете, уважаеми зрители, вътре месото как изглежда. А за вкуса може само да имате догадки. Страхотно е. Препоръчвам. Направете и няма да съжалявате. От мен всичко хубаво. Поздрави и до следващия път.